творчески комплект Build a Garden. Посади цвете и виж как градината ти расте и хубавее. Цветните лехи, веднъж посадени, могат да се променят, разширяват и разкрасяват. Имате неповторими моменти заедно, в които превръщате сивия ден в райска градина. Като истинска е, нали? А да не забравите и пеперутките. Творчески комплект Посади си градина, само от Chipotoys.